Здравей! Защото няма нищо по-важно от здравето. Аз съм доктор Бончо Стоянов и днес ще ти разкажа за черния дроб. Черният дроб е голяма работа. Освен, че е най-големият и най-сложно устроения орган в човешкото тяло. Ако реши да се хвали, ще трябва да чуете за над 400 негови функции и всичките са жизнено важни. В този списък попадат следните: обезвреждане на редица токсични продукти, спомагане на храносмилането чрез производство на ензими и жлъчка, участие в обмяната на веществата, синтез и складиране на холестерол, който е необходим за производството на полови хормони и кортикостероиди, производство на белтъци, участващи в кръвосъсирването и борбата с инфекциите, разграждане на остарелите червени кръвни телца, складиране на енергия и резервоар за витамини и минерали. Един единствен орган в човешкото тяло притежава уникалната способност за регенерация. Това, разбира се, е днешният ни герой. Дори да дарим половината си черен дроб на нуждаещ се от трансплантация, можем да бъдем напълно спокойни, че не след дълго той отново ще бъде цял. Регенеративната способност на черния дроб е само едно от многото невероятни неща, на които той е способен. Няма да е пресилено, ако го сравним с мултифункционален работник, натоварен с куп задачи. Но тези множество отговорности вървят ръка за ръка с множество възможности нещо да се обърка. Това объркване може да настъпи в резултат на оксидативен стрес. Той може да доведе до нарушение в структурата и функциите на чернодробните клетки, промяна в клетъчните сигнали между тях, натрупване на мазнини в черния дроб, възпаление и фиброза. Всички тези нарушения, предизвикани от оксидативния стрес, са свързани по един или друг начин с най-честите заболявания на черния дроб: хепатити, цироза, стеатоза, рак на черния дроб, инфекциозна мононуклеоза или паразитни или непаразитни кисти. Важен и до някъде обезпокоителен факт е, че чернодробните заболявания често се развиват без проява на характерни симптоми или с симптоми, които се наблюдават и при други заболявания. Чест признак на проблеми с черния дроб е жълтеницата. Тя се проявява с пожълтяване на кожата и сърбеж. Могат да се наблюдават и светли изпражнения и тъмна урина. В случай на чернодробно заболяване могат да се наблюдават и някои от следните симптоми: прекомерна умора, гадене, тежест в дясното подребрие, подуване на корема, глезените и ходилата. Причината е задръжката на течности в организма, дължаща се на нарушеното производство на албумин в черния дроб. Кръвоизливи, причинени от нарушеното производство на белтъци, участващи в кръвосъсирването. Имам две новини за вас. Едната е добра, другата не е чак толкова. Добрата новина е, че част от чернодробните заболявания се коренят в навиците и поведението и съответно могат да бъдат коригирани. С пълна сила тук важат стандартните препоръки за здравословен и безопасен начин на живот. Не чак толкова добрата новина е, че така любимите ни алкохолни напитки са основен враг на черния дроб. Преработката на алкохола в човешкото тяло не е лесна работа, а се пада на черния дроб. При нея се отделя и токсичния продукт ацеталдехид. Доказана е връзката между приема на алкохол и повишения риск за развитие на стеатоза, цироза или рак на черния дроб. Затова дори на самите бутилки пише: консумирайте с мярка, а по-добре не. Последствията от злоупотреба с алкохол, както знаем, са страшни. Но и отравянето с антифриз не е шега работа. Ако за нещастие сте пинали антифриз, за щастие алкохолът може да спаси живота ви. Причината за това е, че в човешкото тяло тези две токсични течности се разграждат от един и същи ензим. Ето какво още може да направите за здравето на черния си дроб. Хранете се умерено, здравословно и балансирано. Поддържайте нормално телесно тегло и се стремете да се движите максимално. Не пушете,
Доказано е, че цигарите съдържат токсични вещества, вредни за вашия черен дроб. Използвайте само медикаменти, изписани за вас от медицински специалисти. Тъй като голяма част от заболяванията на черния дроб се развиват безсимптомно, бихте могли периодично да правите профилактични прегледи. Вярвам, че тези съвети ще бъдат от голяма полза за вашето чернодробно здраве, но ще допринесат и за общия ви здравословен статус и добър външен вид. Ако мислите, че имате някои от симптомите на чернодробно заболяване, съветите за профилактика остават в сила, но е необходимо да направите още нещо. Да отидете на лекар, за да се изяснат причините за вашия дискомфорт. Диагностиката на чернодробните заболявания започва с преглед, след което лекарят може да назначи някои от следните изследвания. Кръвен анализ, в това число и на чернодробните ензими, което може директно да насочи към диагнозата. Ехография, която дава визуализация на измененията в структурата и размера на черния дроб. Компютърно-аксиална томография или ядрено-магнитен резонанс, които са още по-прецизни методи за визуализация на измененията в чернодробната структура. Хепатография, която визуализира кръвоносните съдове в черния дроб и е от полза при диагностицирането на рак на черния дроб. И на последно място, пункция или биопсия. Колкото по-рано се постави диагнозата на конкретното чернодробно заболяване, толкова по-добра е прогнозата. Затова, при съмнение за проблем, не отлагайте посещението при лекар. Древните гърци са вярвали в безсмъртието на черния дроб, но нека не разчитаме на това. Причината за вярването им била, че го считали за извор на душата. Ето защо обяснявали страхът и малодушието чрез липсата на кръв в черния дроб. Римски, гръцки и арабски лекари го посочвали като седалище на любовта и подчертавали фундаменталната му роля за емоциите, характера и темперамент. Затова и черният дроб е бил подлаган на най-тежки изтезания в миналото. Подходът в лечението на чернодробните заболявания зависи от конкретната диагноза. Обикновено се спазва режим, който облегчава органа и спомага неговото възстановяване. При навременна диагноза, чернодробната стеатоза, например, е напълно обратимо заболяване. Необходимо е да се направи промяна в режима на хранене и може да се назначи и медикаментозна терапия. Адресирането на факторите, които стоят зад развитието на цирозата, може да забави или дори да спре нейната прогресия. Спирането на алкохола обаче е напълно задължително. Ракът на черния дроб може да се лекува оперативно или чрез чернодробна трансплантация. Изключително важно е правилото. Колкото по-ранна е диагнозата, толкова по-добра е прогнозата. Вече знаеш, че черният дроб притежава уникални регенеративни способности. За да се осъществят те, са необходими определени условия. Важен е приемът на противодействащи вещества, когато органът е изложен на увреждащи фактори. Такива вещества, подпомагащи възстановяването на функцията на черния дроб, откриваме в ливорон хепа и ливорон форте. Сега ще ти разкажа повече за всяко едно от тях. Един монофосфат играе важна роля в синтезата на РНК и в други физиологични процеси. Изследванията показват, че той участва в регенерацията на черния дроб и спомага за по-бързото възстановяване след чернодробни заболявания. Фолиевата киселина участва в синтеза на РНК, ДНК и белтъци. Повлиява активността на гени, участващи в тъканната регенерация. Дефицитът ти е свързан с оксидативен стрес върху черния дроб. Проучване с 415 пациента с хепатит Б, проведено за 4 години, установява, че повишените й нива са свързани с по-нисък риск от чернодробна увреда и рак. Голяма част от населението страда от дефицит на витамин В12. Затова ежедневният му прием е от голяма важност. Витамин В12 предпазва черния дроб при остра увреда, потиска възпалението, намалява активността на чернодробните ензими и предпазва от прогресия към цироза. Холинът е есенциално хранително вещество, а черният дроб е основният отговорник за неговия метаболизъм. Дефицитът на холин може да доведе до развитието на чернодробна стеатоза.
Изследвания показват, че повишеният прием на холин спомага за редуциране мазнините в черния дроб. Витамин Е има отлични антиоксидантни свойства. Благодарение на тях и на действието си като стабилизиращ агент, той предпазва клетъчните мембрани. Силимаринът е природен продукт, който се намира в белия трън. Списъкът с полезните му действия е наистина впечатляващ. Проучване след проучване доказват, че той действа имуномодулиращо, антифибротично, регенериращо, антиоксидативно, антивъзпалително и хепатопротективно. Всяка една от 6 съставки на ливорон е доказано полезна за здравето на черния дроб. Комбинацията им не е случайна. Събрани заедно, те взаимно засилват действието си. Мога да говоря още много за черния дроб, но така минутките за твоето здраве ще прераснат в дни. Толкова е сложен този орган и толкова е необятна информацията за него. Надявам се, че това, което споделих, ще ти помогне да разбереш важността на черния дроб и ще ти е от полза в грижите за него. Не забравяй да се абонираш за канала ми и че можеш да ме откриеш тук всяка сряда. Предишното видео е отдолу. Аз съм доктор Бончо и се надявам, че минутките с мен са били полезни за твоето здраве. До идната сряда!